Здравейте, аз съм Макс от България, аз съм Перси и това е четвърти епизод на Менеджер Мода ни с West Ham. Ето че, не, че сме на болен граунд, където приемаме коравия съперник Фулъм. Този матч съм избрал на върха на такта да е Янисе Бензия, защото просто той е Керал. Всъщност Керал се представя доста добре, но Бензия искаше да започне матча пред него. Така че се надявам да оправдае моето доверие Янисе Бензия. 17 годишния младок, който беше привлечен от Лион за 1 милион и 500 хиляди. Мисля, че беше 1 милион и 500 хиляди. Ето ги двата състава, които излизат на терена. Доста крав съперник е Фулъм, но тук точката, поне точката трябва да се вземе. Виж двамата капитани Кевин Нолан и Бреда Хангеланд, които са едни доста големи ветерани в футбола и са на едно доста голямо ниво. Айде ги Барбатов. Ето го пак Барбатов. Звездата на Фулъм. И много опасен за мен, лично. Искат сърцето двамата капитани. Ето го и стартови ми състав. Сами виждате Янисе Бензия на върха на атаката, зад него Нолан, по крилата Колинс, Джарвинс, в страната Диамей, Нобъл, защита Томкинс, Рид, Авине и Монтоя, вратата Яскелайнен. За отбора на Фулъм на вратата Шварцер, защита Сендерос, Бреде Хангелан, Саша Ритер, Джоран Ризе. В полузащита Брайт, Сидуел, в халвата линия Дейвис, Кача Никлич, Брайан Руис и Димитър Барбатов. Нека започваме и този вълнуващ сблъсък от поредният кръг във Висшата лига. Не успява. Тук грешка на Джонарн Ери за защита. А Вине е свободен. Ще измисли нещо само Вине. Пасте към Нолан. Топката е опасно центриран и Янисе Бензия, разстат вече е открит. 17 годишния младок открива за също Фулъм. Браво, бе! Това беше гол. Прекрасно беше центрирането тук от Кевин Нолан. И Янисе Бензия надбяга доста мудният Филип Сендерос, който не успя да отиграе тук. И Янисе Бензия се оказа сам срещу Марк Шварцер. Много добре. Тук Янисе Бензия показа повече скорост от Сендерос и го натигра. 1-0 срещу Фулъм. Добре, се развиват нещата тук за нас. Джарвис отново се измъква. Проблеми има Саша Ридър, се чума, Джарвис те се виждат. Тук грешката на Монтоя е много лоша. Кача Никлич се измъква. Самоотвержена игра на Монтоя. Спасява положението. Ризе. Добра техника от Джон Арне Ризе. Пасте към Димитър Барбатов. Топката веднага е изчистена. Бензия. О, скоростта му е невероятна. Янисе Бензия се измъква сам. Не го спира никой. Ще отбележи ли второто изпопадение? Прави го. 2-0 за отбора на West Ham. Прекрасна игра на младия ни футболист и нападател Янисе Бензия. Прекрасно. Прекрасно се развиват нещата в този матч. Янисе Бензия надбяга тотално. Тук Джон Арне Ризе. Не, това е Филип Сендерос, но Джон Арне Ризе беше точно зад него. До Сендерос беше Берде Хангеланд. Бензия покачва на 2-0. Тук вече става много трудно за Фулъм. Защото Кача Никлич не успя. Ето го и края на първото по време. След този гол на... След тези два гола на Янисе Бензия, той просто проблесна в този матч и показа каква класа притежава. Само за 1 милион и 500 хиляди е закупен той от Олимпик Лион, което е много добро попадение от моя страна. Това беше от това първо по време, ще се видим през второто. Топката е изчистена и ето че е време за двете ми смени. Напуска Джак Колисън на негово място, Рикардо Ваще и също така новото ни попълнение, което е изненада, не знам дали съм го споменал в миналите епизоди. Но влиза и Ралф, който е бразилски играч на 28 години. Ето го Ралф на Марк Нобъл, малко повече свежест. Доста добър футболист е Ралф. На 28 години, опитен играч и е доста
Идеален е просто за нашия отбор. Отново я ни се бензия. Просто вижда каква скорост притежава това момче. Цопката е центрирана. Нола! Ето го и гола. 78 минута, 3-0. Фулъм са повалени. Бензия тук с центриране към нола и той бележи. Сами виждате, двама от централните защитници следят тук Кевин, тук я ни се бензия, но Саша Ритър беше блокиран от вратаря. Шварцери не можа да се намеси. 3-0 срещу Фулъм, 77 минута. Отново. Монтоя не успя тук да се намеси и пропуск. Пропуск ми, че това е Диара. Не съм сигурен. Да. Диара изпуска. Ето и смяна. Бербатов излиза на мело място младен Петрич. Отново я ни се бензия. Просто това момче е невероятно добро. Опит за пас към Ралф. Това трябва вече да е край на матча. Край на матча. Много добра победа срещу един доста корав отбор като Фулъм. Аз са и доста добри и опитни играчи. Надявам се така да продължим и за напред. Два гола и асистенция от Янисе Бензия. Героя на матча е Янисе Бензия. Просто невероятен, невероятен играч за толкова малко пари. Крайен резултат West Ham 3, Фулъм 0. Ето ги мач срещу Норич. Става на Норича ми го виждате. Джон Руди, Търнър, Басонг, Уитакър, Гаридо, Хави Гаридо, Дания Фокс, Тетей, Снотграс, Холхан, Пилкингтън и Грант Холт. Тарана на домакините. Грант Холт, който е доста добър футболист. Ето го и нашия състав, абсолютно идентичен, както и в миналия матч. Същия. На върха на такта отново Янисе Бензия след неговото уникално представяне срещу отбора на Фулъм, което се надявам да покаже и тук срещу Норич. Така, ето че матч започва. Един опитен вратар имат като отбора на Норич, като Джон Руди. Уникален вратар. Ето че матч започва. Бензия. Не игра тук. Опасен отбор са Норич, бърз и похватлив. Но топката е центрирана. Удар във вратата и какъв пропуск. Първа възможност за Гранд Холд да отбележи, но той пропуска. Яски Лайнен. Изна стопката напред. Томкинс. Монтоя. Добре, намира Монтоя. Марк Нобо в средата. Бензия намерен. Опасен е много. Янисе Бензия. Пребори се с двама Янисе Бензия. И тук за малко не откри резултата. И това вече е гол. Кевин Нолан открива в 5-та минута след прекрасна игра на Янисе Бензия. Много добри, много добри сме в тези матчове. Уникално, уникално играем. Наистина напоследък. Сами виждате Янисе Бензия тук със своя не толкова добър удар, но ударът му беше фалцов и Джон Руди успя да лови топката, избия и Кевин Нолан беше на правилното място. В крайна сметка 1-0 още в 4-та минута. В халвата линия. И се отваря място назад. Гранд Холт! Гол! Гранд Холт изравнява резултата в 22-та минута. Нашата игра защита беше просто невероятно глупа в този момент. И Гранд Холт се възползва. Опитният нападател на домакините, сами виждате, се възползва от нашите глупави грешки. Джарвис по крилото. Бързината му е невероятна. Ще последва ли центриране? Удар с гола на Янисе Бензия, спасявано от Джон Руди. Това беше на много добър удар. Джарвис ще центрира. Затон от поле. Топката не е отклонена. Нолан. Има възможност да стреля Нолан. Не успя. Не успя пред топката, където трябва. Авине. По-слаб физически Авине от Гранд Холт и това се пролича. Момо Диаме. Авине отново. Ще се пребори ли Авине? Снотграс тук го притеснява. Добра игра. И грешка след това. Пасата към Тетей. Отново центрирана топка. Мощта на Гранд Холт е много опасна в такива ситуации. О, това е шанс! Джарвис! Сам срещу вратара Джон Руди ще пробележи ли? Да, прави го!
2 на 1 мач от Джарвис 30 минута. Втора асистенция за Енисе Бензия. Не, всъщност мисля, че това първото не беше асистенция. По-скоро беше удари, след това Джон Руди спаси и нова вкара. Значи това е първата му асистенция за мача. Отново впечатлява. Изчака тук да излезе Джарвис и после стреля под вратаря, който положирано не успява да спаси топката. 2 на 1. Едно първо полувреме, в което е изпълнено с доста драматични моменти и доста обрати. Надявам се да ви е харесало това първо полувреме. Ще се видим второто. Халвата линия беше преодолена. Ще стигне нещо по-опасно. Пропуск отново. Топката все пак е сгрешена за втори път този мач. Какво ще стане? Автогол. Звучта стана автогол на Джеймс Томкинс. 55-та минута. Автогол на Джеймс Томкинс. Какъв автогол само от Джеймс Томкинс. Беше натиснат тук Джеймс Томкинс. Нямаш как да изчисти тази топка. И си вкара автогол. Две смени след автогола. В игра влизат Ралф и Анди Керо. Не, грешка на Керо. Отваря пространство за Норич. Матчът е много драматичен. Ще случи ли нещо? По-опасно в тези последни минути. Ще бъдем ли свидетели на поредната драма? О, Яскеванен тук буксира. И добре прави. Ваще. Керо. Джарвис! Измъква ли се Джарвис? Да, прави го. Мат Джарвис, аз ще вратар, ще отбележи ли този? Тук колко важен гол! Да! 3 на 2! 89-та минута. Мачо Джарвис, героя на матча. Yes! Това беше. Усилена работа след изравняването, след автогола и след заслужен трети гол. 3 на 2. Керо. Грешка, но он и слаба игра на Ралф. Това трябва вече да бъде края на матча. Ще има ли последен шанс за отбора на Норич? Джони Халсън, слабо изпълнение. И това е края на матча. Не! Това е фал за... Също не е фал, а е жълт картон за Джеймс Томкинс. И това е края на матча. Много драматична победа над отбора на Норич. Достигната от чак в 89-та минута след автогол. И наистина доста интересен и интригуващ матч след голове на Гранд Холт. 2 на Мат Джарвис, 1 на Кевин Нолан и 1 автогол на Джеймс Томкинс.